Така, нека днес да отворим на 14-та глава на Марко. Към края ще четем от 55 стих. Но преди да започнем да четем, искам да ви кажа каква е ситуацията. Ситуацията е, че в момента Исус Христос е вече арестуван и заведен при Анани, беше, не си спомням, извинявайте, с А беше, но всъщност при тъста на Каяфа. Каяфа е първосвещеника. Те първо са го завели при тъста на първосвещеника и оттам говорят в първосвещеника. Ясно е на всички, че това става време, това е нощно време, вечерта в четвъртък. И ще прочетем един текст, после ще разсъждаваме върху него. Започваме от 55 стих до 65 ще бъде. И така. И главните свещеници и целия Синедрион търсиха свидетелство против Исус, за да го предадат на смърт, но не намериха. Защото мнозина лъжесвидетелстваха против него, но свидетелствата им се различаваха. После някои станаха и лъжесвидетелстваха против него, като казаха: ние го чухме да казва: аз ще разруша този ръкотворен храм и за три дни ще съградя друг неръкотворен. Но и в това свидетелствата им се различаваха. Тогава първосвещеникът се изправи на сред Синедриона и попита Исус: нищо ли не отговаряш? Какво свидетелстват тези против теб? А той мълчеше и не отговори нищо. Първосвещеникът пак го попита: ти ли си Христос, син на благословение? А Исус каза: аз съм. И ще видите човешкият син, седящ отдясно на всесилния и идещ с небесните облаци. Тогава първосвещеникът раздра дрехите си и каза: каква нужда имаме вече от свидетели? Чухте богохулството. Как ви се вижда? И те всички го осъдиха, че заслужава смъртно наказание. И някои започнаха да го заплюват, да му закриват лицето, да го блъскат и да му казват: познай! И служителите, като го хванаха, му удряха плесници. Амин. Казах каква е ситуацията. Аз искам да обясня сега за тези от вас, които не знаят точно какво представлява Синедриона. Синедрионът е съставен от фарисеи, садокеи и книжници, също и старейшини на народа. Те са 70, Синедриона е съставен от 71 човека. Говоря за това време, защото през различните периоди на време Синедриона е бил съставен от различен брой хора и от различни множества, които са преобладавали. Имало е в моменти, в които садокеите са били най-вече в Синедриона, имало е други моменти, старейшини и така нататък. Но в случая, в този момент, Синедрионът се е състоял от 71 човека, които са се водили и Синедриона се е водил от първосвещеника. Той е ръководил Синедриона. И когато почваме да четем текста тук, виждаме няколко неща, които ни правят фрапиращо впечатление. Първо, Синедрионът никога не се събира нощно време. Тук го виждаме, че той се събрал през нощта. Второ, Синедрионът винаги се събира в храма. Тук виждаме, че той не е в храма, ами е в дом. После
виждаме главните свещеници. Словото ни казва главните свещеници. Кои са главните свещеници? Главните свещеници това са тези свещеници, които са били първосвещеници. Защото по това време всеки един първосвещеник е служил като първосвещеник една година. Така че всеки, който е бил първосвещеник, той вече става част от главните свещеници. И Словото ни казва, и главните свещеници, и целият Синедрион търсиха свидетелство против Исус, за да го предадат на смърт, но не намериха. Виждате ли нещо, което е в противовес с 10-те Божи заповеди? Словото ни казва, и главните свещеници, и целият Синедрион търсиха свидетелство, за да го предадат на смърт. Те искаха да го убият. Какво гласи 6-та Божия заповед? Не убивай! А те, ръководителите на народа, в случая, правиха точно това. Те искаха и търсиха начини да го убият. Следващия стих. Защото мнозина лъжесвидетелстваха против него, но свидетелствата им се различаваха. Нещо да кажем за лъжесвидетелството? 9-та Божия заповед. Не лъжесвидетелствай против ближния си. И като съберем тези два стиха и виждаме каква е реалната ситуация. Против закона те се събираха, те се бяха събрали и нощно време не на място, на което се събират и търсиха начин да убият един човек. Ръководителите на народа търсиха начин да убият един човек против това, което е против Моисеевия закон, за който те казват, че са негови следовници и последователи на Моисей. При това виждаме, че има и хора, които лъжесвидетелстват, което означава, че след като е хванат Исус Христос, са разпратени хора, които да извикат хората от Синедриона, пратеници, да извикат хората от Синедриона и също да извикат и лъжесвидетели. Защото ако е събран Синедриона, то е едно, това е съвета, който решава. Тия лъжесвидетели, за да бъдат извикани посред нощ, кой е мотивът им да отидат там? Как мислите? Кой е мотивът тези лъжесвидетели да отидат посред нощ да лъжесвидетелстват? Какво друго? Пари. Това означава, че хора от Синедриона са давали пари на някой да лъжесвидетелства. Да, те дадоха пари, 30 сребърника, за да бъде предаден Исус на тях. После дадоха други пари, словото не ни казва колко и на кого. Ясно е на кого, на лъжесвидетелите. Но тези хора са получили пари, за да лъжесвидетелстват. И понеже е станало набързо, тези хора не са знали за какво да лъжат. И затова словото ни казва, че те свидетелствата им се различаваха. Доста грехове само в два стиха относно ръководителите на духовните ръководители на Божия народ. Много грехове желаят да убият, подкупват, за да се лъжесвидетелства, допускат тези лъжесвидетели да бъдат използвани в Синедриона. След това виждаме в 57 стих и за други лъжесвидетели. Словото ни казва, после някои станаха и лъжесвидетелстваха против него, като казаха,
Ние го чухме да казва: аз ще разруша този ръкотворен храм и за три дни ще съградя друг неръкотворен. Това истина ли е? Истина ли е това, че Исус го каза? Не е истина. Има една малка разлика. За да видим каква е разликата, нека да прочетем в Йоан 2 глава 19 стих това, което каза Исус. А той им каза, Исус им отговори. Айде преди това да прочетем, да е ясно. 18 стих. По този повод юдеите се обърнаха към него, към Исус, и му казаха: какво знамение ще ни покажеш, щом правиш това? И 19 стих. Исус им отговори: разрушете този храм и за три дни ще го издигна. Тогава юдеите казаха: този храм е бил граден в продължение на 46 години, а ти за три дни или ще го издигнеш? Но той говореше за храма на тялото си. Нека да погледнем какво казаха лъжесвидетелите. Аз ще разруша този ръкотворен храм и за три дни ще заградя друг неръкотворен. Какво каза Исус? Разрушете този храм и за три дни ще го издигна. Разликата е много голяма. Но въпреки, че им беше зададено какво трябва да кажат, те пак не бяха точни и единни в това, което говореха, в това, което лъжеха, защото вижте в 59 стих какво не каза. Но и в това свидетелствата им се различаваха. Тогава първосвещеникът се изправи насред Синедриона и попита Исус: нищо ли не отговаряш? Какво свидетелстват тези против теб? А той мълчеше и не отговори нищо. Първосвещеникът пак го попита: ти ли си Христос, син на благословения? А Исус каза: аз съм. И ще видите човешкият син, седящ отдясно на всесилния и идеш с небесните облаци. Искам да ви обясня защо на първите въпроси нищо ли не отговаряш, какво свидетелства тези против теб, защо Исус не отговори и защо на следващия въпрос той отговори. На първите два въпроса той не отговори, защото не беше длъжен да отговори. Но на следващият той беше длъжен да отговори. Може би някои от вас се зачудят какво имам предвид. Ами отговорът се крие в Левит 5 глава, 1 стих. Там, където Бог дава наставления и наставление относно как трябва да се обхождат хората от Божия народ. Вижте какво пише 5 глава, 1 стих на Левит. Ако някой съгреши в това, че в качеството на свидетел в някое дело чуе, че го попитат под клетва дали е видял или знае за работата, а той не каже, тогава ще носи отговорност за беззаконието си. И понеже Исус знаеше много добре закона, юдейския закон, затова той на първите въпроси не отговаряше, защото не беше длъжен да отговори. Но на този отговор той отговори: аз съм. Може би ще ви направи впечатление и въпроса и отговора, въпроса с какво е име, какво име е използвано за Бог. И след това в отговора, какво име е използвано за Бог. Направи ли впечатление? Въпросът е: ти ли си Христос, син на благословения? А в отговора е: ще видите човешкия син, седящ отдясно на всесилния. Ти ли си
Христос, Синът на благословение. Хората и продължават да вярват в това, че Бог е Бог, който обича и който желае да помогне на всеки един и който желае да изтрие греховете на всеки един. Така ли е? Разбира се, и с право. Само, че се задълбочават и отдават много голямо значение на това име, на благословение, на този, който дава благословения. Само, че благословеният дава благословения, но той изисква и подчинение. Той дава благословение на тези, които се подчиняват на Божия закон в Стария Завет, на Неговия закон и на Новия Завет, тези, които приемат Исус Христос за Своя Господ и Спасител и които Го обичат. А какво отговори Исус? Той говореше за всесилния, за този, за който невъзможни неща няма. За този, който е не само всесилен, но той е и Бог справедлив, който дава на всеки справедливо. И ако се замислим върху отговора, ще видим, че той, Исус, казва, първо отговаря на въпроса конкретно. Да, аз съм Синът. Аз съм Христос, аз съм Синът на благословение. Но и продължава. Аз ще го кажа с други думи. Ние пак ще се срещнем. Така ли? Казва той. И ще видите човешкият син, седящ отдясно на всесилния и идещ с небесните облаци. Някой смята, че първосвещеникът го е разбрал, какво иска да каже. Аз не съм много сигурен в това. Дали първосвещеникът е разбрал втората част на отговора. Истина ли е, че всеки ще види човешкият син, седящ отдясно на всесилния? Истина ли е? Истина е, разбира се. Всеки един вярващ и невярващ ще дойде време и ще застане на съд пред всесилния. Кой ще седи от дясната му страна? Човешкият син, Исус Христос, нашият Бог, нашият Спасител. Тогава първосвещеникът раздра дрехите си и каза, каква нужда имаме вече от свидетели? Чухте богохулството, как ви се вижда? Когато първосвещеника раздере дрехата си, това означава, че той е в голяма тъга. Но аз често да ви кажа, много се съмнявам, че той се раздрал дрехата от тъга. За мене той се раздрал от радост. Че най-сетне са намерили начин, по който, чрез който да обвинят Исус. Чухте богохулството, как ви се вижда? И те всички го осъдиха, че заслужава смъртно наказание. Когато Синедриона осъжда някого, той трябва да има минимум кворум от 23 човека. И когато Синедрионът, той е в съдът, когато той когато оправдава някой, той го оправдава с обикновено мнозинство. Т.е. пред 23 човека, ако 12 човека кажат, той е прав, оправдаваме го, другите 11, ако са против, това няма никакво значение. Човекът е оправдан. Но когато човекът, даден човек, трябва да бъде, за да бъде осъден, той трябва да има две трети от Синедриона, две трети от съда, трябва да каже, че той е виновен.
И ако стане така, че 12 човека от тия 23, 12 човека казват, че даден човек е виновен, а другите 11 казват, че е невинен, тогава се прибават поне двама човека още към Синедриона и пак се прави наново всичко. За да се стигне до някакво решение. Дали ще бъде един човек осъден, дали ще бъде оправдан. Ако се получи пак същото, още двама. И така, докато се изпълнят, целият Синедрион дойде и отсъди. Но законът е един и същ. При обикновено мнозинство се оправдава човек, при две трети от Синедриона тогава се обвинява даден човек. Тоест, то е било много по-лесно да бъде оправдан един човек. Тоест, знаем, че по принцип всеки е виновен до доказване на... всеки е невинен, извинявайте. Всеки е невинен до доказване на противното. И това е заложено в техния закон и те така са процедирали. Има още една подробност за Синедриона. Ако един човек пледира за оправдание, един от членовете на Синедриона, ако пледира за оправдание, той не може да се смени следващия път да гласува против. Докато обратното е възможно, ако един човек от Синедриона, един член на Синедриона, ако пледира за обвинение, той после може да се промени мнението и да пледира за оправдание. И в Синедриона имало двама човека, които секретари, да ги наречем, те са извън Синедриона, които броят. Единият брои хората, които са за, другия брои хората, които са против. И не се прави така, както сега ние го правим. Всеки един от Синедриона става и казва, аз съм за или аз съм против. Като се започват най-младите и се стигат до най-възрастните. Така че е пределно ясно всеки един какво мнение има. А тук и те всички го осъдиха, че заслужава смъртното наказание. Защо? Защото първосвещеникът е казал. Затова ли? И в случая има едно още нещо, което е неправилно и несправедливо, а то е, че легално погледнато, то е богохулство. Но ако се види какво е правил, т.е. те не свързват делата с това, което говори, а слушат само това, което говори. Защото ако трябваше да сравнят делата му, щях да видя, че делата му и това, което говори, едно е и също. Защото какви бяха неговите дела? Такива, каквито никой не беше направил. Чудеса, знамения, отваряне на очи на сляпородени, куци прохождат, болни на носилка скачат и стават и скачат от радост. Много хора освободени от нечисти духове. Кой го правеше това нещо по това време? Само Исус. И когато видим Неговите дела и това, което Той казва, виждаме, че делата се покриват от това, което Той говори. Сега има много хора, които говорят, ама делата им са съвсем различно от това, което те говорят. Има много хора, които желаят да бъдат Божии служители, но няма изцеление, няма освобождение.
несправедлив сън, извинявайте, несправедлив съд на едно място, което казахме, не би трябвало да се събират нощно време, не би трябвало да се събират в дом. И те всички го осъдиха, че заслужава смъртно наказание за това, че е казал нещо. Абе то, между другото, и сега има хора, дето гледат кой какво е казал, дали го е казал вярно или невярно, и се задълбочават в говоренето, а не се задълбочават в действията. И не само, че всички го осъдиха, че заслужава смъртно наказание, но и започнаха да го заплюват, да му закриват лицето, да го блъскат и да му казват познай. Малко ли е да осъдиш един човек на смърт? Малко ли е да трябва да го плюеш, да го удреш? Дали тези хора, които го осъдиха, бяха с чисто сърце пред Господа? Не. Да, той не беше, те не бяха с чисти сърца. Виждаме как процедират. Търсиха, за да убият. Някои подкупваха лъжесвидетели, слушаха ги. Но вижте по-нататък какво ни каза Словото, когато заведоха, след като Исус беше осъден, след като го заведоха при Пилат. И вижте в 9 стих на 15 глава. А Пилат им отговори: искате ли да ви пусна юдейския цар? Понеже видя, че главните свещеници от завист го бяха предали. Ако за един невярващ е ясно, че свещениците са го предали от завист, колко повече за Бог? Знаеш ли Бог техните мотиви? Знаеш ги? И утежняващо положение. Исках да го убият от завист. От зло. Някои са били злобни, да? При нас няма такива, нали? Завист, грях след грях, грях след грях, грях след грях. Разбира се, основното нещо, заради което стана осъждането на Исус Христос, е защото така трябваше да стане. Нали така? Защото Исус за това дойде, за да изкупи нашите грехове, да ги вземе и да ги остави в ада, в гроба. И да възкръсне и сега да ни гледа седнал от дясна страна на нашия Отец. Но има и още нещо, или по-точно аз сметам, че от тази ситуация ние трябва да си извадим един извод. Ние можем да извадим много изводи, но един ние трябва да си извадим. Дали ние се молим за тези, които ни водят? Дали всеки един от нас се моли за главата на семейството? Дали всеки един от нас се моли за водачите в църквата? Дали всеки един от нас се моли за работодателите си? Дали всеки един от нас се моли
за властта в държавата, в която живеем. Ако ние се молим, нещата дали ще бъдат такива? Ние можем ли да променяме с положение, някакви положения в живота си? Можем ли? Можем. Как? С издигнат песник? Или на колене? На колене. Там е нашата война. Там е нашето място. И днес, докато разсъждавах върху тези неща, има много хора, които казват тази църква или онази църква, или онази църква, но нека говорим всеки за църквата, в която е. Ако не ти харесва нещо в църквата, затова си виновен ти. Защото не си застанал пред Господа на колене и всеки ден да се молиш това нещо да се промени. Тази църква да бъде благословена от Господа, ръководителите на тази църква да бъдат водени от Святия Дух. Ако ние се молим, ако всеки един член на църквата се моли тази църква да бъде благословена от Господа, ръководителите на тази църква да бъдат благословени и водени от Бога, ще бъде ли такава църква, каквато я виждаме? Или тя ще се променя? Можем ли да променяме нещата около нас с молитва? Можем. И това е единственият начин. Но това означава, че всеки един трябва да се моли. Силата на молитвата е нещо, което никой от нас не може да отрече. Преди два дена бяхме в изпитание. Преди два дена ние бяхме в сериозно изпитание. Ние, като казвам, аз и семейството ми, съпругата ми, децата ми. Какво направи моята голяма дъщеря? Понеже има Фейсбук и в един момент, в който имахме достъп до интернет, тя призова за молитва. На която откликнаха немалко хора. Какъв беше резултата? Излязахме от това изпитание повече от победители. Живи и здрави, без да имаме някакви материални щети. Ако в една такава ситуация могат да се намерят хора, да се молят, защо да пропускаме всеки ден да се молим за нашата църква? За църквата при нас във Вегас, за църквата като цяло, Божията църква. Ние всички сме брати и сестри. Само, че се допускат понякога и разединения. То е защото не се молим достатъчно. Словото ни казва, има сила в усилната молитва на праведния. Така ли е? Изпитвали сме го. Нека от днес нататък животът ни да бъде по-различен от това, което е бил досега. Нека от днес нататък наистина да отделяме време да се молим. И да воюваме чрез молитва, да изпросим съживление в църквата ни, съживление в църквата като цяло, църквата в България, съживление за навсякъде, където има християни.
Ние трябва да се молим за тези неща. Трябва да воюваме. Ако не воюваме, няма да спечелим битките. Ако ние не спечелим войната в небесни места, ние само ще губим и тук, в материалния свят. Нека да извоюваме. Да извоюваме съживление в църквата. Църквата да се оттърси от начина, по който процедира. Всеки казва, аз ходя на църква, давам си десятъка, някои от хората имат служение. Ама нека да погледнем след време, не знам, никой не знае кога, но когато дойде Исус, кого ще грабне? Когато дойде Исус, кого ще грабне? Когато дойде Исус, братя и сестри, кого ще грабне? Църквата ще грабне. Кой е част от църквата? Който казва, аз съм християнин и си стоя вкъщи. Или този, който ходи редовно на църква, който има общение с братя и сестри, който си дава десятъка, който участва активно в живота на църквата, да има служение. Това иска Бог от всеки един от нас. И да бъдем верни на Него, да бъдем ученици на Него. Ако ги няма тези неща, някои от тези неща, член на църквата ли си? Член на невястата ли си? Какво като вярваш, че има Исус? Какво като вярваш, че има Бог? И дяволът знае, и той вярва. Ще бъде ли грабнат? Това не е нещо, което ще бъде не зависи от това дали вярваш. Зависи от делата ти. Виждаме тук какво казва Словото. Понеже Исус каза аз съм и те го осъдиха. Не видяха делата. Това е заблуждение от дявола. Слушай какво говори. От Бога е слушай какво говори и го виж какво прави. Делата са нещо, което определя един човек дали е християнин или не. Делата. Плодовете. Нека да видим какви са плодовете от това, което правим. Навсякъде, където сме. Дали наистина хората желаят да бъдат като нас? Или вика тая, какво се занимава с него, само приказва, че бил честен, че не лъжал, че не крадял. Можем да говорим часове на един човек, колко благ и колко добър е Исус Христос и нашия Бог, колко ни обича, каква жертва направи за нас. Ама делата, ако са нехристиянски, каква полза? Това е губене на време. Бог желая от нас да бъдем истински Негови последователи. Което означава да изучаваме Божието Слово и да бъдем активни християни. Не хора, които казват, в тая църква няма любов, няма да ходя в нея. Имаше една приказка преди време, по принцип идеална църква няма, нали? Както няма идеални хора. Но тя, понеже църквата е създадена от хора, затова тя не е идеална. Но ние, когато виждаме неща, които не ни харесват, можем да кажем и ако не се вземе предвид това, което казваме, да се молим. Но да не отпадаме. И не да търсим идеалната църква. Не знам кой беше казал, дори
И да намериш идеалната църква. И когато влезеш в нея, тя вече няма да е идеална, защото ти си там. Нека наистина да бъдем хора, които да сме заслужили името християнин. А не да се кичим с него. И пак, за последно, с това приключвам, призив към всеки един от вас. Молете се. Молете се за властите. Молете се за властите в семейството, в църквата, на работата и в държавата, в която сте. Ако сме единни, можем ли да променим света? Колко милиарда са християните? Водят са над 3 милиарда християни. Ако сме единни, няма ли да можем да променим света? Ама не сме единни. За съжаление. Нека Бог да ни благослови.